Преди време получих въпрос във Facebook. Как да привличаме клиенти, ако сме фрийлансери? В това видео ще говоря точно на тази тема. Как да намериш клиенти за услугите си, независимо дали продаваш на български или на международен пазар, особено ако сега започваш. Каквото и да продаваш, е важно да отбележа, че първото и най-важно условие е да се научиш да продаваш. Да се научиш как да продаваш продуктите и услугите си, защото ти може да имаш най-гениалната идея на света, обаче не успееш ли да я продадеш, не успееш ли да накараш хората да ти дадат пари за това, което имаш да им дадеш, абсолютно нищо няма да се случи. Така че хора с гениални идеи, чакащи най-добрия момент, чакащи да генерирате пари, не дейте да го чакате. Вземете идеята си, фиксирайте една крайна основна цел и набележете пътя, за да я постигнете. Една от основните стъпки, един от основните майлстоуни е да генерирате клиенти. Много полезно упражнение е да решите колко пари искате да изкарвате на месец и да пресметнете колко клиента трябва да намерите, за каква комисионна, за да изкарате тези пари. Ако тепърво попадате в моя канал, аз се казвам Ани и моя канал е Ножици. Ножици, защото ти винаги си дизайнер на собствения си живот и всеки от нас има способността да сбъдне мечтите си. В този канал си говорим за личностно развитие, за предприемачество, за бизнес, за спорт, за пътуване и за общо неща, които ни вълнуват. Така че ако това ви е интересно, кликнете на subscribe някъде тук. Нека сега да видим как можете да привличате клиенти за фриленс кариерата си. Преди да си помислите откъде искате да привличате клиенти, трябва да разберете кой е клиента, който искате да привличате. В Copy Social Академията толкова подробно говорим за това. Направила съм цял голям модул за идеален клиент. В групата на Copy Social Академия разчеркваме този въпрос много подробно и вече мисля, че втора седмица нашите курсисти работят по идеалните си клиенти, защото, приятели, това е основата на всичко. Ако веднъж разберете коя е таргет групата ви, на кой говорите, какъв проблем има този човек, как да комуникирате с него, вие имате злато. Тоест, веднъж опознаете ли истински клиента си, никога повече първо няма да ви се налага да дълбаете в неговата психология и винаги ще знаете какво да му кажете и какво да му предложите. Защото продавайки продуктите си, всъщност ние никога не трябва да продаваме продукт или услуга, ние продаваме решение. Някъде тук ще линкна едно видео за продажбите, което ще ви бъде полезно да изгледате. Така че, първата стъпка, която аз ви препоръчвам да изпълните абсолютно задължително, преди да се впускате в каквото и да е правена на нещо, е наистина да осъзнаете кой е този човек, който вие искате да, на който вие искате да продавате вашите неща. Независимо какво продавате, независимо дали е продукт или услуга, винаги имате един аватар, един профил на идеален клиент, който първо, вие искате да работите с него, второ, за него вашите продукти и услуги са най-доброто решение. Второто нещо, което трябва да помислите е къде се намира този клиент. Тоест, когато установите кой е клиента ви, помислете онлайн и офлайн къде можете да го намерите. Помислете дори как можете да разговаряте с него, за да го разпитате персонално за неговите нужди и проблеми. Когато вие получите фидбек от него, когато чуете от него с неговите думи какво иска, вие ще можете със същите тези думи много лесно да си продадете услугата. Когато човека ви каже какъв проблем има, вие можете да му обясните как вашия продукт, услуга ще реши този проблем. Третото нещо, което трябва да обмислите е какво да му кажете, как да комуникирате с него, така че той да поиска да купи вашата услуга. Това е изключително важно, именно затова аз казвам, че всеки човек, който тръгва по предприемаческо пътуване, независимо дали е фрийленсър, дали ще прави агенция, дали ще прави магазин под някаква форма, няма значение. Всеки от нас, който тръгва в тази посока, трябва да се научи да бъде добър продавач, добър селс. Ако има само едно умение, което бих ви препоръчала да придобиете в този живот, то е да се научите да продавате, защото експерти много. Можете да намерите хора, които правят перфектни видеа, както направи един мой приятел, той продава в Upwork с изключително висока печалба, висока успеваемост, експлейнари видеа, анимирани. Моя приятел, вярвам, че въобще дори не знае с кой софтуер се правят тези неща, но това няма значение. Той прави пари, защото е намерил екип, който прави перфектно тези видеа. Той е сигурен в качеството на продукта си и е добър селс и може да продаде тази услуга всъщност на хора. Говори английски, така че може да я продава на хора от цял свят.
Ако влизате те първо в фриленс средите и смятате да ставате фриленсъри, аз ви препоръчвам, излезте на международен пазар. Не дейте да оставате в България от страх, че нещо няма да ви се получи добре, че не сте говорили прекрасно английски. Просто премахнете страховете и излезте там. Ако сега започвах да правя това, което правих последните 5 години, въобще нямаше да го мисля и щях директно да вляза в Upwork, което беше Иланс тогава. Така че, ако мога нещо да ви дам, то е направете точно това нещо. И сега, след като вече знаете кой е клиента ви, знаете къде да го намерите, което ще ви отведе и до местата, където да го търсите, т.е. как да се свържете с него и какво да му кажете, всъщност вие имате всичко необходимо, за да си продадете услугата. За финал ще ви дам няколко примерни места, където можете да си пуснете реклама или да потърсите контакт с клиентите. Защото когато си фриленсър и продаваш услуги, на тебе не ти трябва 100 клиента на месец. В общия случай ти трябва 10-15 клиента на месец и си окей. Ако продаваш по-скъпо, един клиент ще ти бъде достатъчен. Така че изброявам няколко места, откъдето можете да намирате или привличате клиенти. Фейсбук с Фейсбук реклама, Инстаграм. Инстаграм е прекрасно място, където можеш да се свържеш с хора от цял свят. LinkedIn също е едно невероятно място, една неразорана нива и много подценявана социална мрежа. Имейл, директен имейл. Ако решите да влезете в вертикала, например, предложите нещо само на ресторанти, тогава изровете контакти на всички ресторанти в София и започнете да им пишете един по един. За това дори няма да инвестирате пари, защото ако правите маркетинг във Facebook и Instagram, все ще ви трябват някакви пари за реклама и имейла не ги изисква. Другото нещо, което можете да използвате е директни обаждания. Когато търсите контакти на които и да е бизнеси, обикновено освен имейл, има и телефон. Директния селс продължава да работи за добро или за лошо. Не го пропускайте като вариант. Всъщност, чрез това нещо ще махнете много ограничаващи вярвания в съзнанието си и ще можете да заговаряте без проблем другите хора. Както в една история се разказваше, питали един просяк как си оцелял толкова дълго време. И той казал, ми не се страхувам да заговоря никого. И всъщност, ако не се страхуваш да заговориш никого, ти ще постигнеш успех. Следващото нещо, ако някога сте работили работата, която ще предлагате сега и на фриленс, със сигурност сте имали колеги, те пък имат познати, вие имате и приятели, които също имат познати. Разкажете на всички за това, което сте започнали да правите. И им кажете, ако имат познат, който изпълва профила на идеалния ви клиент, който вие ще им преразкажете, да ви свържа с него. Така вашите приятели и колеги ще могат да ви помогнат. Освен това, със сигурност, ако не започвате тепърва, имате хора, с които сте работили и можете да вземете препоръки от тях. Няма нищо по-хубаво от препоръката. Препоръката ви увеличава продажбите многократно, особено когато се споделя онлайн, така че използвайте ефективно. Другото нещо, което можете да направите и с това приключвам, е да излезете извън мрежата и да отидете на нетворкинг събития, където се събират хора от тези, които търсите. Със сигурност, ако не е във всеки град в България, то поне в София се случват най-различни събития и при всички положения можете да отидете на едно такова и да се запознаете с хора. Целта на тези събития не е да продадете, а да изградите взаимоотношения. Моя любим учител по продажби Сава Бобчев беше казал, че продажбата всъщност е изграждане на връзки, взаимоотношения с хората и аз ви го казвам сега. Надявам се вие да го запомните и където и да ходите, да изграждате стабилни взаимоотношения с всички хора, с които комуникирате, защото никога не знаете в бъдеще кой от тези хора може да ви донесе сделка за много-много пари. При нас се е случвало много пъти това нещо. Просто бъдете добри комуникатори и изграждайте отношения. Надявам се, приятели, това видео да ви е харесало. Ако е така, кликнете му лайк. Не забравяйте да гледате видеята, които отбелязах тук по екрана. Ще ги сложа и долу в описанието. Това е всичко за това видео. Ще се видим в следващото. Чао!